Глик остава влязла поръчка, глик. Иван Георгиев търся. Да, поръчка имаш така. Поръчка виждам. Поръчаш ли? Поръчаш ли, бе? Поръчаш ли, бе? МК, Елка. Абе, по-бързо МК или Елка, давай, бе! Айде бе, мамо, идвай да ядеш. Аре, мамо, остави ма взем така поръчка някакъв Иван, ма. Казвай, бе, къде я пращам, бе? Екон, Тилин, Пелин. Учиш. Утре, от други ден, там някой ден ще дойде. Абе, шит се. Пред там една тениска, пък ще видя. Ай, тръгвай, бе. Четири. Кот има ти праспа. Баба. Клиент, ти ще знае. Чай му ga сгъна някак си така сега. Чакай. Аз първи направих. Направих. Аре! Аре, Петро! Е, забери така. Ай, убий! Чакай, тук актуалите са да пиша аз. 6-2-4-8-2-6-3-1. Те с пеконта да се отправят. Пускате професионално отношение, а не да се подиграват с вас. Знаете къде? В Къстън БГ.